Намирам се на Клиърбук Плаза. Сега е 5:20 след обяд. Привечер вече и малко е тъмно. Казах ли Клиърбук Плаза? Мисля, че забравих. Дойдох тук до Стейплс да ламинирам една карта. Това е BC Post Office. Малко по-надолу е HSBC Bank. Отсреща е South Fraser улицата. Блокбъстър, където дават видео. Starbucks. Rogers Video. И други разни магазини. Staples е в дясно. И до него е Safeway, което е grocery store.